Приятели, днес започват да правят мазилката във външната част. Както виждате, изолацията вече е готова по цялата къща и сега започват да измазват отвън. Следващата ни стъпка с фасадата е да намерим такава метална ламперия, или как се казва точно, не знам, която да облече. Ето тази част на покрива и след това се чудим дали да не сменим керамидите, тъй като покрива ни е правен преди 2 години. Всичко вътре е чисто ново, просто са използвали старите керамиди и се чудим дали да не сменим керамидите или видяваме, че предлагат такава услуга, която боядисва старите керамиди, почиства ги, маха муха, лабе, много готино става и все още сме пред дилема какво да направим. Така че ако имате опит с това, може да споделите малко повече. Иначе сега ще ви покажа цвета, а по-подробно ще гледате в приключението ремонт. Ето това е цвета. Светло, сиво, мръсно, бяло, му казвам аз. Това е нашия топ матрак! Дръпни се! Махни найлона! Защото спалнята, която имаме от двете страни хора за 2 години се изтърбуши. Буквално има дупки. Като имате на предвид, че ние не сме някакви свръхтежки хора, просто спалнята се изтърбуши и тъй като скоро ни предстои обзавеждане на новата спалня, решихме, че няма смисъл да инвестираме в нова спалня, която ще бъде буквално втора-трета. Ако си купим нова спалня в този апартамент, тя ще е 4-та спалня за 5 години животка. Тоест ние почти всяка година си купувахме нова спалня, само тази се задържа последната 2 години. Затова Николай поръча някакъв топ матрак, който беше много бюджетен. Не знам даже защо обаче е избрал черен. Важното е, че ще закрепим положението за известно време, докато си направим новата спалня. Между това е много добра идея. Да си вземете дебел топ матрак, защото то е много дебел. Вижте колко е дебел. И става за гости. Много е удобно да се лежи на това нещо. Като имаме гости, може да ги слагаме директно на земята на топ матрака. Приключихме казусите с къщата. Съвсем случайно, между другото, след като ви зададох въпроса с какво да направим обшивката на къщата, нашия майстор ни закара на една съседна къща, която всъщност е направена преди няколко месеца и много готино се я направили, така че взехме решение как ще я направим. Ще гледате в следващия епизод. Но до вечера ще имаме гости. И по този повод аз ходих до магазина и реших просто да ви покажа какво ще направя за нашите гости, с които ще разрешаваме този криминалния случай, който ви показах в предния влог. Взела съм яйца, не са домашни, просто не знам, всъщност, може би са домашни, тук има едно аки. Не знам дали в големите градове е така, но тук в малките градове насякъде почти яйцата се продават в турбичка или на бройка. Взех си едно такова, което отпушва канали, защото заради децата нашия канал винаги е запушен, защото винаги изтърват нещо вътре. Взела съм си оризовки, обожавам ги, и за снак винаги ям оризовки. Взех си дори за баница, защото за гостите ще им направя баница тази вечер. И любимите на всички мирашки. Обожавам ги. Взех да направя и талиятели с пилешко, сметана и синьо сирене. Подръг взех, да, ето я сметаната. И една рибатон в собствен сос, защото може би това ще обядвам аз. Зелена салата с рибатон, докато правя нещата за довечера. Имам да оправям и доста пратки, между другото. Аз не съм ви показала моя vision board. Вижте. Упс. Тук ми е чаршафа. С нощи прак до късно. Вижте ми vision board-а.
И вижте какво имам на Vision Board-а ми. Виждате ли? Чакай да се... той кабел бил дълъг. Имам кола. Ще ви разказвам за нея. Имам много да ви разказвам за нея. Имам нова кухня. Къщата. Това е къщата вече завършена. Тук е, че искам да спортувам повече. Това са едни бижута, но и за тях ще ви разказвам повече. И това е моя голям екип. И едно пътуване. Едно пътуване до Дубай. Но ето за този автомобил имам да ви разказвам много, много, много. Знаете ли какво ми се случи с нощи? Забравила съм хладилника отворен и в момента не искате да знаете какво се случва вътре. Плаче ми се! Плаче ми се! Въобще дори няма да си правя труда да поглеждам и да се натоварвам това какво е станало в хладилника. Наистина. Че ще ми дойде в повече. Пратките са опаковани, готови са и след малко отивам да ги изпратя до Еконт, но преди това трябва да сложа баницата в фурната. Добре, започнах да правя баницата. Направих сместа и чак тогава се сетих, че ви обещах, че ще ви разкажа каква е моята феноменална рецепта за баница, защото според Николай моята баница била много хубава. Използвам фини точени кори на фамилия. Ето тези. Използвам, може би това е така тънкия момент и нещо, което я прави отличаващо. Домашно краве масло, което си правим ние двамата с Никола. Имаме си машина, която бие млякото, прясното мляко от кравите и си правим домашно масло и домашно кисело мляко, което кисело мляко също заквасва масло вкъщи, защото знаете, че имаме крави, който има крави, пие мляко. Общо взето, може би защото съставките са домашни. Гледам да си купувам домашни яйца. В случая, както видяхте малко по-рано, сега яйцата ми не бяха домашни, но имам една съседка, която ми носи доста често, тъй като гледат кокошки. Сега на къщата не знам дали ще гледам кокошки. Николай много иска. Но честно казано бих се прижалила заради яйцата, но ме притеснява, че винаги трябва да има някой, който да им дава за ядене, пък ние доста пътуваме с него. И само заради това не би гледала кокошки, но ще го мислим да дойде време. Та слагам две кори. Другата важна съставка. Защо съм толкова разсеяна? Другата важна съставка е, че слагам бяла захар. Нещо много вредно, но 3-4 супени лъжици бяла захар. Става един такъв сладникав вкуса и става много хубаво. Поне на мен много ми харесва. Дори не го правя на руло. Слагам две кори, слагам малко плънка, масло и пак две кори. Изключително мързелива баница, но много вкусна. Наистина, ако можех през екрана и така да ви дам да я пробвате, няма човек, който да не ми е пробвал баницата и да не я харесва. Знаете, че по принцип аз съм хлебарско чедо, така обичам да се шегувам, но от 30 години моята фамилия се занимава с хлебопроизводство. Още от селото, в което е живяла баба ми, са имали хлебопекарна. Майка ми е била много малка, когато е продавала на магазина хляб. Даже ми е споделяла, че е сънувала хляб. Казвала ми е вечер, като си легнах, виждах постоянно хляб пред очите ми, защото вика по цял ден в хлебозавода правим хляб с майка и с баба. Значи смятайте и нейната баба. Значи моята прабаба, която между другото все още е жива и живее в същото село. И хлебозавода от едно време все още съществува.
Знаете ли, това е много готина идея някой ден да ви закарам там и да ви направя един такъв влог малко на моите корени. Тъй като май аз не съм разказвала много за моето семейство, но причината е, че просто моето семейство не обича така много да се показва. Те даже нямат социални мрежи. Майка ми, имам само месенджер, в който си пишем някакви, пращаме си някакви клипчета. Та, отклоних се от темата. И да, аз съм такова чедо. Аз съм израснала в хлебозавода на дядо ми и баба ми. Към днешна дата майка ми също работи там, вуйчо ми. Аз съм работила там, когато си живеех в Елхово. Сестра ми летните ваканции си поработва там, нали? Не редовно, но си работи и тя понякога там. Братовчедите ми всички. Всички работят там и никога няма да забравя момента, в който се правише ръчен хляб, хора. Толкова е, не знам дали към днешна дата къде се правят, къде се прави ръчен хляб, но технологията да направиш ръчен хляб, да го замесиш, показаните, тестото, защото става въпрос за големи количества, и то ръчно да въртиш там една ръчка в казана, да определиш градуса на водата, колко сол, колко брашно. Абе, много е яко и аз съм забелязала, че може би някаква жилка, някакъв ген, когато тръгна да правя нещо тестяно, примерно ето баницата, тутманиците ми, когато правя нещо такова, на такава основа, микици, нещо свързано с тесто като цяло, чакайте, че се замислих и за други неща, които мога да ви разкажа. Не е лоша идея да направя едно такова видео. Ми се получават. Просто ми се получават. Може би някъде го има закодирано в ДНК-то ми. Просто ги правя с лекота. Сега представяте ли си пък да не се представя добре този път с баницата, че и гости чакаме. Трябва да отивам да взимам и Алина от градина. Ох, майко мила! Домашното масло е велико. Николай и аз го правим. Аз така съм си мечтала да си имаме двамата мини мандра. Може би някакъв момент от живота ще си го реализираме. Особено сега, като купихме и съседния двор до къщата, който е напълно празен. Много съм му говорила, че трябва да си направим едно такова бутиково производство на млечни продукти, кашкавали, сирена. Тъй като аз мога да правя сирени, вече се научихме да правим и масло. Мога да заквасвам кисело мляко, мога да пастеризирам прясно мляко. Единственото нещо, което все още не съм се пробвала да правя, признавам си, е кашкавал. Но и това ще се науча да правя. Мога да правя и хляб, и баница, и представете ли си какво ще е готино да продаваме такъв селски магазин, домашен хляб и всичко домашно. Ех, мечти, мечти. Едно време, когато баба ми готвеше, аз винаги я питах: бабо, как като готвиш всичко ти се получава толкова вкусно? Защо на мен не ми се получава така вкусно? Аз съм била 15-16 годишна. Не знам дали съм ви споделила, но и моите и двете баби починаха преди няколко години. И тъп, когато я питах: бабо, как своите манджи се получават толкова вкусно, и тя винаги ми казваше, че всъщност, когато готвиш, трябва да си мислиш положителни неща, не трябва да си ядосан, трябва да вкараш малко любов и енергия в процеса, и накрая си казваш: нека тази манджа станеш много любов. Така да си я наречеш. И в интерес на истината, не знам дали сте забелязали, но когато сте ядосани, когато нещо негативно ви се е случило в ежедневието и трябва да сготвите нещо, не ви се получава вкусно. Се или прегаряме манджата, или нещо друго става, бе, не се получава така, както искаме. Еми ето, храната също усеща нашите емоции. Аз много пъти така обичам да казвам и да го подменявам това нещо, но ние хората сме изградени от 99,9% енергия. И всичко, което правим, е енергия. И точно 0,00001% е материя. Така че
Сега като правите баницата по моята рецепта, влагайте много позитив вайбс. Колко много кори ми останаха. Аз ви казах, че нищо не искаш да се изложа. Гледам да слагам винаги почти целия пакет. Макар, че... А, това е за голяма баница. Има малко повече гратис. Добре, но всичко е наред. Така. И последен слой. Чувствам се като в черешката на тортата. Черешката на тортата, моля, така, помислете над въпроса, имам какво да ви разказвам. Не знам дали има какво да ви показвам, но имам какво да ви разказвам. За моето потекло на хлебари и млекопроизводители. Добре. Така. Добре. Сега трябва да сложим малко масълце най-отгоре. Даже отгоре се слага малко повече масълце. Знаете ли кое е най-готиното на домашното масло? Най-готиното на домашното масло е, че когато тръгнете, примерно, ви остане по ръцете, то се размазва като крем и попива като крем, не остава филм на домашното масло. Докато когато си купите масло от магазина с палмова мазнина, забелязвате какъв филм всъщност остава по ръцете ви, по кожата ви, а представете си това нещо като ви влезе в организма и как се затлачва по червата. И всъщност оттам идва и високия холестерол, защото това става едно натрупване на мазнини по кръвоносните съдове, които просто не могат да се отмият. Та, затова, хора, мили, гледайте да приемате по-малко палмова мазнина, колкото е възможно. Аз знам, че вече живеем в такива времена, че това е много трудно. Но въпреки това, особено децата ви, пазете се от тази коварна палмова мазнина. Не е шега. Така, малко да изрежем от корите, че се напластиха в края. Така, баницата е във фурната. Аз отивам до еконт и да взема децата от градина. И след това се връщам да чистя, защото по български стар обичай в България преди гости се чисти. Баницата ми как е? Баницата. Баницата е изгорала. Не, изгорала. Не, не, не. Мама е приготвен. Мама е на баничка. Ти седеш в баничка. Седеш и едем и макия ти дади. Много искам да я изям, разбирате. Много искам да я изям. Просто ти, що миришеш на риба? Не сте ли яли риба в градината? Бабичко. Абе, не дай така да викаш на бабата, бе. Кура е шо? Слуза, правя влог. Заповедените са привикнали за добро. Само искам да ви покажа колко е часа. 1:37. Ние все още решаваме случай. Как ти се струва? Не ме забърваш. По-интересен изглежда от предния път. Но е много забърваш. Аз мисля, че вече се предавам. Не, не. Физиономията ми. Колко почнахме? В 10:30? Не, 10:30 заспаха деца. Чакайте, аз съм... Сега ще ви издригна. Само ще ви гледате. Гледате ли? Гледате ли как ви издригвам? Да. Опа. Кажи ми, че е открит. Бъди точен. Значи тук някакви синуси, тангенси, котангенс, паралепипед. Става. Знаеш ли? 14. Какво беше числото ти, на колко беше равно? Аз вече забих. 14,3. Може да има нещо общо с това. Най-умния излезе. 3,14. Аз тъпките работи ги помня. Сега вече съжалявам, че не съм учила математика на времето. Това се убих да уча. Първата
Ethnos. Трябва да намерим паролата, аз съм всеки. Трябва да намерим паролата Ethnos, бе, брат, на сайта. Някъде там е. Всички да я пишат. И хората пишат България. Знаете ли отговора? Знаете ли отговора какъв е на всичко? Мираж. Мираж. Да, ето миражките. Всичко е мираж. Ако гледаме дахите и дните. Приятели, добро утро. След сложното разследване на случая, което нищо не можахме да установим, стигнахме до втората парола и нищо не направихме. Стояхме до 4 часа хора, сигурно. И днес дойдохме до къщата да поснимаме малко и да свършим малко работа. Няма май свърти казаха, че много вятър духа и вятър е по-лошо. Да. Ще изсъхне бързо мазилката и няма да го направят както трябва. Така че това ще бъде. Вече между другото, виж като изсъхне мазилката, какъв як цвят става. Да, а кой го хареса? Кой хареса цвета? Номер е но между другото стои такова синьо сивкаво, много ми хареса. Много ми хареса, на мен много добре кореспондира с антрацит, да, до грамата. Просто като изсъхне и цвете още по-по. Да, харесва ми. Та днес може би ще продължим с разрешаването на случая, да видим какво ще направим. И влог ли си? Влог. Ох. Запиши ли си стената? Има това. Това ще бъде баня. Детската на децата. Новите преградни тухли. Вратата ми за гардеробната е готова. Той тук обаче съхне по-бавно май. От това валя до вчера. Още е мокро. И почват тук, ама то тук ще има много тъмно. Това е много лампа, ето. Това е интелигентна, ако ще ви е за късина. Това е шкалента, това. Не знам дали е слънце, но да. Не, не дей да се правиш на елчихник, да не те изпраска тока. Това е богатството да живееш на село. Просто като дойда тук и време ще едно спира. Много е яко. Спокойно. Няма никой. Въздухът е по-различен. Климата е по-различен. Мисля да се направя чай от лайка. Гледа колко лайка има в къщи. А тук колко голяма лайка има мама. Това е по-различен. А не, това не е лайка. Не е лайка. Я вижте. Тази е много голяма. Вижте какъв живот има. Всяка вид боболечици, пчелички, които опрашват. Много яко. Видиш го, това е диво, хора. Колко е различна природата. Така, нашия влог приключва. Чакай, че камерата ми е вършно. И ще се включим в следващото видео. Благодаря ви, че ни гледахте. Ние отиваме в Пепко да си купим някакви неща за изрязване. Ако може, може да се изрязваме и да си купуваме книжки да рисуваме. Да, между другото. Чакайте преди да приключа влога да ви покажа нещо. Йоана получава пари, когато слуша. И в ето тази кутийка. Вчера е дадох на мамата масаж и тя ми дадохме парички. Точно така, когато слуша нещо полезно, беше ми правила масаж. Единия ден ние си давам парички, тя си ги спечава тук и с тях ходим да си купува каквото тя процени. Така че да, приятелчета, оставам ви, ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ми.